фактите през този сезон има 3 отбора, които падат директно във второто ниво на българския футбол. Знаете, от следващата кампания СБ да победства 14 отбора. Система Лазар Марин е един от новите хора в отбраната, започва от първата минута. Янис Гермуш също в атака. Какви очаквания имаш като подход от врачани днес за двубоя? Ами, така без да знам как. Двамата треньори използват 3 основите си попълнения като титуляри за Кристиянец. Това са Илен Стоев, Бойдар Пенчев и Мартин Петков. Докато за Златомир Загорски, Лазар Марин, Левин Тумба и Янис Гермуш в двубоя на общ угъл. Който обаче не е видял противник футболист, ами от свой. Лицето на Асен Кюркиев. Но пък този път става с това, че другия гол бе отбелязан от футболист на защитаващия се от пък се и малко делегиран план Стоян на Варела. Пасите, които създаваха от северо-запада. Дали тенденцията се продължи? Следващия Борисов опита постановката от втория гол, който става Ян Сабат. В тези моменти много важно е контрират се с Самсон отиде в точната зона. Няма смисъл. Трябва да преземе долната пространството, защото още така и да продължи към Янис Гермуш. Да обръща фронта на падението Роберто Райчер. Сценарий, който прилича на този от първия гол на Фабио преди малко. Още удар на Райчер! Това! Светкавичен отговор от Фабио. Много сериозна заявка от Роберто Райчер, още на старта от сезона. Тепше няма да ви изненадам. Отново от Янис Гермуш. Първо гол с левия крак, след това с десния. Много майка. Превършва, праща наляво към Джордан Варела. Райчер. Към в момента е топката. Има това голата. Може да се случи сега. Това, което е блокирано. Ето го и трябва на двубоя, дадено от Волен Синков. Зрелищно 2-2 между Слави и Форте Враца. През първото полувреме врачани поведоха с 2-0 благодарение на попаденията на Мартин Петков и на Ариан